Ами, загуба с 1-2. Твой коментар за матча отвътре предполагам по друг начин, но... Ами да, дерби, тежък матч за нашия отбор. Излязахме, не знам, малко пренавители. Първо по време не се получиха нещата. Второ по време нямаше какво да губим. Мисля, че второ по време показахме нашето истинско лице. Имахме ситуации да се възвърнем в матча. За жалост успяхме да вкараме гол чак 10-та минута, но това е футбола, това е живота. Продължаваме напред. Има още, мисля, че 6 или 7 матча. Ще гледаме във всеки един от тях да спечелим максималните 3 точки. И това е. Да гледаме следващата седмица матча с Марица и това може само да направим, да победим и да се върнем в възходяща линия. Рядко се случва отбор да направи 2 принудителни смени първите 25 минути. Сигурно това ви е повлияло? Ами разбира се, имахме един план за матча, получи се съвсем различно. За жалост Трайков получи удар още в началото минути, след това и Стенликов имаше проблеми преди матча и за жалост получи болки в крака, но това е футбола, идват други хора на техните места и това е. Имаше рожден ден, така се предполагам, си искал по друг начин да се направиш някакъв подарък. Ами да, разбира се, най-големият подарък ще да бъде да победим днеска, но живота продължава, както се казва. Да, ти сам казал, остават още 6 мача, може би всеки един вече е финал на края на първенството. Ами още от началото на втория полусезон на нас всеки мач не беше финал, защото първия полусезон доста грешки направихме там, където трябваше да вземем мачове. Да, и естествено във всеки един мач ще търсим трите точки. Така близко сте до третото място, както даващо на бараж. Малко напред се откъснаха Септември и Спартак. Това по някакъв начин повлиява ли ви или... Ами, какво да ви кажа? Пак казвам, ние играем всеки един мач да победим. Като се изиграят всички мачове, тогава ще видим на кое място сме и ще видим дали сме спечели нещо и за какво ще се борим.